Да. За много години, господин Илиев. Много години, живи и здрави. Очакваме първото, да продължаваме да се представяме по този начин, в който последните месеци и както и преди малко, нали, да сме живи и здрави. Първите думи, които казахте на момчетата сега, току-що, като ги събрахте? Там съм лекалната им казах, че ни попречи много приказки, нали, преди подготовки не говорим. Имаме доста време до първия мач да говорим, а и сме от толкова време заедно, че нямаме много да си кажем. Единственото е да тренираме и да се надявах, нали, да се поддържали формата, за да не станат, нали, неприятности по време на подготовката. Другото видях тук на терена, се взехме довиждане с Сашо Василев, който изненадващо за всички реши да спре с футбола. Започнал някакъв бизнес и трябва да се отдаде на него. Нали, всички малко недоумяваме от решението му. Опитахме се и преди Нова година и сега, след това да го разубедим. Той беше коректен да каже, че със сигурност е можел да си получава заплатата и същевременно да върши други работи, но няма да е отдаден, нали, на 100% и затова реши да спре. Това е, нали, една от неприятните новини за първия ден. И така че общо взето това е нещо друго. Имаме някои хора, които закъсняват предвид проблеми с полетите, като Едгар и Пабло. Мишел му се роди момиченце при няколко дни и утре пътува. Или по-точно не е тръгва, утре пристига и това е общо взето за нови. Чакаме за един-двама футболиста, но постепенно, в смисъл, те са от първенства, където вървят първенствата и не е пагубно, че няма да се от първите дни с нас, тъй като са в първенство. Надяваме се да получат нещата. Това е. Другото започна Борис Стайков, той е 2006 година наш момче ляв защитник. Нали, след като САЩ се отказва, най-реалната алтернатива е да вземем някой от школата. И плюс тези, които винаги тренираха с нас, като от юношите, още един е и той. И това е общо взето. Не знам откъде се появиха тези. То са си направил спекулации, тъй като футболистите има договор, знаете, че на тях на Балчик са им нужни хора, за да се спасят, така че това е някой си го е измислил, не знам кое е тук. Добре, ти имаш просто цялата. Никаква представа. Или крахите? Не. Така че не знаем откъде излезе. И не е Португалия, са и бразилец. Така за първи път. Да преговорим още веднъж само постовете, на които ще търсите играчи, да ги припомним. Постовете го знаете преди Нова година още. Нападател, тъй като Брено е контузен и евентуално един външен. Външен офанзивен халф. Предвид факта, че Александър Василев сега се отказва от футбола, това означава ли, че ако се отвори възможно да се вземе крайен защитник, ще го направите? Или казах, че имаме сега това момче го вземе Борг от 2006, от юношите. Ще видим за напред. Нали, не е много кратка подготовката, не е много дълга, има време да се реагира, ако се наложи. Казахте, че футболисти, които ще привличате, са от действащи първенства в момента, които се играят мачове в момента. Така го разбирам аз. Това означава ли, че всичко свързано с Алекс Колев са спекулации? Да, също спекулации. Не знам. Няма как да се случат нещата и с Алекс. Така че това е нещо друго. Програмата, знаете ли, може би сега Йоал Борисов ще ви даде по-подробно, с контролите, естествено, да не се повтаряме. Тренираме до 20, 21 до 2 сме в Алания и след това сме тук с 2 контроли на 7, на 10 контрола и чакаме първия матч. Какво чувство да започнеш като лидер пролетния? Чувството мина вече преди Нова година. Сега вече единственото да се подготвим добре, тъй като знаем и го повтаряме, не така че ще е много трудно. Знаете ни, програмата има 10 мача в редовния сезон и още 5, евентуално, са доста трудно. Винаги се говори за фейрплей. Вие вярвате ли в него през пролетта? Да не тръгваме сега на тая посока. Надяваме се всичко да е окей, макар че имаше проблясъци и тая година. Благодарим. Мерси.